отиде обаче. Къде? На планината. Или Рила ли? Не, Рила вече се свърши, Рила е много далече, но Вито ще е близо. Аз така ти казах. На Рила аз не, че ти ще закъснеш, ако бях начеше на Рила, щеше напълно да се... По принцип, ако ме беше подкрепила, щях да отида. Защото мен ми трябва... Снима ли това? Какво правите? Това е най-готвеното клипче. И видяхте ли обзаче как може да пази? Да, искам Дара обаче да дойде до мене. С скейтборда. Пусти го в YouTube. Окей. Снимай се ми. Я напред от тия готините физиономии, моля. Едни от готини зря. Добре. Обзаче ти къде е? Сай Хрис! Вижте! Това! Сега ти си на циганско. Не, я да гледам, искам! Ние сме от луди глави! Луди глави! А ти може да кажеш това на монополя? Само Габи не съм я снимал, само Габи не съм... И много. Луди глави! Луди глави! Луди глави! Няма по-луди! Как е станал? Снимай ми пирата! Снимай ме! Не! Какво сега? Спри го! Стоп! Това беше Сигурни пани!